Днес с Пипи сме решили да направим един експеримент с колко са презни децата, които снасят нашите кокошчици. Пипи, така се обувила. Студена ли ти, мамо? Не, ти си герой. Не ти е студена. Добре. Хубаво, айде само мама. Добре, добре, миличка. Само мама. Моите кокошки са снесли почти една кора яйца и искам да видим, че тестваме кои са презниците. Имаме един съд, в който имаме около 350-450 мл. Вода и отделен съд, който си добеляме и така. И така, как се прави сега самия експеримент? Колко са презни яйцата? Взимаме едно яйце, два яйчеце. Сигурно че е прясно, защото козе е днеска. Ето коя е чето. Поставяме го много внимателно. И то трябва да падне на дъното. Падне ли на дъното, стои ли изцяло на дъното, значи е изключително прясно яйце. Ето това е на дъното, значи е прясно и от днес. Така. По същия начин, внимателно го поставяме в съда. Ето и то е почти на дъното. Яйчеце е на няколко дни, защото ето, то се вижда, едната част е леко нагоре. Но все още е прясно яйце, преди седмица е. По принцип всичките яйца са на не повече от седмица, защото моите кокошчици снасят доста. Колкото повече острата част се дига нагоре, толкова повече яйцето е старо. Колкото повече е на дъното, прилепна хубаво на дъното, толкова е по-прясно яйцето. Когато е от днес, например, ето то стои, тези са от вчера, защото много леко се вижда, се вдигат едното крайче. Тези яйца съм ги събирала вчера. Избрахме вече, че тези яйца са окей. Ето накратко диаграма как трябва да изглеждат яйцата. Ето това са яйцата, пресни са и могат да се консумират.